Започваме с разговора с Георги Харизанов. Добър вечер, представи в началото. Първо, по повод наистина на това доста унизително изказване на руския президент Путин по повод на България, Турски поток и така нататък, на което Борисов вчера при Цветанка Ризова отговори светкавично. Искам да ви попитам нещо друго. Защо нито Радев, нито Борисов отговориха на това унизително изказване на говорителя на Путин Песков по повод на шпионския скандал? Аз изпратих, това трябва да кажа на зрителите, специални запитвания до двата пресцентъра на Борисов и на Радев. Никакъв отговор. А все пак това бяха така тежки думи. Понякога да нямаш позиция, също е позиция. Ние с вас говорихме преди ефир. И това да решиш да не задълбочаваш конфликт и да не отвръщаш на изчитал невъзпитан и недипломатичен тон на господин Песков, също е позиция. Но ако позволите, относно вчерашните изказване на президента Путин и това, което българския министър-председател му отговори, аз наистина продължавам да не разбирам, и включително и господин Начев, хората, които наричат трасето от газовия център Провадия до сръбската граница Турски поток. Това е българско трасе, което цели да увеличи капацитета за транзит към Европа на количество газ, които са постъпили в газовия разпределителен център в Провадия, независимо от къде. Ако транзитът през Украина не бъде прекъснат, газ ще продължи да постъпи оттам и той също ще бъде транзитиран към Европа по нашите български тръби. Връзката с Турция беше отдавна направена, тя е въведена в експлоатация и нашето задължение като държава или желание, или ход да се вържим към турската газопреносна мрежа е приключило. Обаче, така че президента, ние не дължим обяснения на Русия за това с каква скорост Булгартрансгаз строи български съоръжения, с които да увеличи нашите български възможности за транзит към Европа. Ние не дължим такива обяснения на никого и премиера вчера го каза. Ама Путин мисли по друг начин. Това какво мисли президента? Путин си е негово демократично право. Аз съм съгласен с твърде малка част от нещата, които той мисли по принцип. Другите много от тях не считам за необходими дори да бъдат коментирани. Има ли някаква връзка с това, тъй като си спомням пак преди може би повече от година бяхте в това студио и изразихте несъгласие с това, че България не изгони по случая Скрипал дипломат, може би една от малкото страни, с това замълчаване по повод на обидните думи на Песков към България. Сякаш наистина има някаква... Днешната реципрочна реакция на руската страна показва, че Не живеем в режим на някаква преклонена главица и на някакво взаимно възхищение. Напротив, аз си мисля, че изнервените реакции на президента Путин показват, че България води политика, която не е в синхрон с руската, и това е правилно. Българската политика трябва да е в синхрон само с нашия национален интерес. Първо, както господин Начев каза, заради приближаването на преговорите с Украина, заради това, че той не държи още един коз в ръцете си, докато това трасе не бъде довършено, тъй като то дава възможност да се заобиколи и да се компенсира спирането на транзита през Украина. И второ, заради очевидното развитие на пазара на енергийни доставки на Балканите, което включва все повече източници и все повече нови технологии. Добре, до толкова... Руската страна е страна с изключително неконкурентна икономика, там не се произвежда нищо. И зависимостта на касите на режима от износа на енергийни суровини е изключително голяма. Така че всеки би бил изнервен на място на господин Путин. Затова ли той е изнервен и за парите, които си иска? Нали си спомните това негово изявление? Едни 800 милиона евро или долара, не помня. Нуждата на руската икономика от пари ще се изостри в следващите години. Така че а къде са тези пари, апропо? В джобовете на някои избрани люди, доколкото те изобщо съществуват. Имайте преди, че брутният вътрешен продукт на Русия е по-малко този на Италия, този на Холандия. Те тук ли са, там ли са, къде са тези парите, които им дължим за Южен поток, така наречен. Аз не мисля, че е платена тази неустойка. Не мисля, че и в някаква степен я дължим. Доколкото си спомням, тя стана част от някакви разменни монети около заплащането на реакторите за Белене. Не съм сигурен добре в това, което казвам. Сега влизаме в теми, които и двамата много добре познаваме. Първо да чуем записа на Кристоф Делуар. Той е шефа на Репортери без граница. Веднага направи изявление след срещата си с Борисов и продължаваме. The last, the worst ranking for you, European country, we consider that the Prime Minister should play an historic role to stop this fall of press freedom in the country, to create a better environment for journalism in the country. The Prime Minister said that he is very proud of the economic growth. Clearly, there should be
a press freedom growth in the country. Two, we said it when we were a few weeks ago in the other building in front of this door, that there is a sort of climate of media civil war in the country. Yes. And the Prime Minister, more largely the government, cannot just comment or encourage it. They have to take measures. This is absolutely key for democracy in Bulgaria. И след това Борисов каза, че иска да събере на една маса, за да се подпишат Пеевски... Под какво? Ми не знам. Затова първо, не сте говорител на властта. Обяснете каква е идеята. Аз не съм говорител на никого, освен на себе си. Първо, този господин е изключително объркан. И в няколко изречения успя да каже някакви фамозни глупости. Няма как в обективната класация на организация, която упорито излъга и защити лъжата си, че в България се убиват журналисти заради разследваща журналистика, те никога не се отрекаха от това очернещо твърдение. Госпожа Виктория, каква беше там, секретарката на Репортери без граници, тя никога не се отрече от това свое лъжливо твърдение. Второ, няма вариант, при който България с медии, включително и тази, включително и вашето предаване, да не ги изреждам, които говорят и правят каквото си искат по цял ден, буквално, без по никакъв начин никой да ги пресира или да натиска и изменя редакционното им съдържание, да е по-назад в индекса на тази неправителствена организация от Унгария, където се създаде правителствена фондация, в която всички доброволно си отстъпиха медиите и над 500 медии бяха отстъпени под прякия контрол на правителството и беше прехвърлена собствеността в една фондация. Тогава защо Борисов каза, как така Унгария ще иска... е пред нас? Защо как така ние ще сме последни по медии на свобода в Европа? Защо тогава Борисов каза, че иска... Сравнение с Малта, следите ли процеса около развитието на... Да, около разследването на убийство и съдебния процес сега. Да. И ние сме след тези хора в медии на класация. Не ме интересува тази класация и този човек говори невероятни глупости. А проблемът? Има или няма проблем? Кой проблем? Проблемът, за който Бойко Борисов каза, че иска да въведе... Кой проблем? Че има бизнес лобита, които воюват едни срещу други с статии с публикации. Кой проблем? Е, това не е ли проблем? За кого? Ами за медийната... Това не е проблем на медийната свобода. Това може да е проблем на медийната среда, но никой не е ограничил свободата и на господин Пеевски, и на господин Прокопиев, и на господин Дончев, и на господин Донев, и на всички едри бизнесмени, които си направиха медии, на господин Домощиев, да продължавам да изреждам, на всички едри бизнесмени, които си основаха и финансират медии, да водят каквато си искат редакционна политика, и това е редно. То това е свободата. Свободата означава всеки собственик на медия да може да си води собствена каквато той реши редакционна политика. Ако някой журналист не е съгласен, той може да излезе от тази медия, да отиде да работи в друга, която повече отива на неговите идейни възгледи. Но това някой да казва на собствениците каква да има редакционната политика, според мен не трябва да се случи, и аз не виждам защо те трябва да се събират и да се подписват под нещо, което всички знаем, че е чисто формално. Какво да направи правителството? Кой се оплаква до сега от правителствена цензура? Става въпрос, например, за евросредствата, за европрограмите. Нали си спомняте, беше казвал министър-председателя по повод на европейската кампания, редовно че... Редовно излизат в основно вестник Капитал, но и Институт за правни инициативи Институт за правни инициативи няма значение. На госпожа Антонета Сонева, неправителствена организация, извинявам и се и на нея, забравих името, просто ми изсъхна главата в момента, но те редовно публикуват класации за начин, в който се финансират медиите. Извинявайте, но там някакво, кой знае какво изкривяване на пазара в смисъл фаворизиране на медии, които нямат такъв достъп до аудитория, аз не виждам обзето подреждането. Там е това, което е и според рейтингите и пипалметрията. Така че, да, може би е редно, мисля, че госпожа Бачварова беше поела такъв ангажимент 2017 година, да се направи ясен регламент и регистър, но не наличието му и това, което виждам, когато по запитвания се направят класации за това кои медии, колко се получават. Аз не виждам някакво, кой знае, какво изкривяване на пазарата. А натискът върху собствениците, той може да минава по едни много невидими канали. Вие сте шеф на медия и знаете много добре как става това. Аз мисля, че във вашето студио съм казвал, че до сега двама души се позволява да ми се обаждат. И казах, кои са, призоваваме всички шефове на медии и други да направят същото. Това беше между другото преди да стана. Но ако ви спрат рекламата, от кого и на кого се оплаквате? Примерно. Кой да... Изведнъж вие сте шеф на телевизията и ви спират трима
големи рекламодатели да ви дават реклама. Вие сте прав, че в този случай няма на кой да се оплачем, но включително и в експертната група в момента, в която участвам по промените на закона за радио и телевизия, рекламите те първо ще продължат да съставляват все по-малко процент от приходите на телевизиите. Разбирам за какво говорите, за неформален натиск и за бизнес зависимости. Това нещо го има в цял свят, но пак казвам, то не е проблем на медийната свобода. Аз не разбрах кой пречи на някого да направи нещо, да произведе и да го направи публично достояние. Фактът, пак това, наистина, което беше казано публично от министър-председателя вчера, че той не дава интервюта за обществената радиомедия, за българското национално радио. Още повече днес са известни новите кандидати за поста генерален директор. Защо Борисов е обиден на БНР? Борисов е емоционален човек. Той има правото да не дава интервюта за медии, за които прецени. Между другото, не е само за БНР. Скоро излезе някаква позиция на Асоциацията на европейски журналисти, защо той отказва да отговори на някакъв си въпрос. Вижте, намираме се в времена, в които това беше част и от шегата на премиера вчера. Всеки може да направи медия, да основе медия, да бъде медия, да се титулова медия и така нататък. И не мисля, че беше обиден на BTV. В която на BTV беше всеки обиден. Трябва, имат право политици да имат своите претенции към медии, които считат, че не ги отразяват достатъчно качествено и достатъчно обективно. В този смисъл аз не виждам твърде голям конфликт в това, че премиер на една държава посочва националното и радио, което е пряко зависимо от държавната издръжка, като медия, която е изключително критична към него и отказва да й гостува. Това говори изключително добре за медийната свобода. До момента, нещо, който господина, който преди малко показахте, очевидно не може да проумее. До момента, държавна медия да е изключително критична към властта, до степен, до която властта и се обижда и отказва да гостува. Защо употребявате думата държавна? Защото е държавна. И тогава не трябва ли да се промени закона? Държавно финансиране. Ами трябва. Моето мнение е, че трябва да. Сега, по горещите... Ще се върнем в тема, защо закона, който по времето на Иван Костов правилно е гласуван с такса електробер, никога не е въведен в действие. Защото това означава, че самото общество ще ги финансира, те няма се зависими от подписа на политиците. Сега в момента тези медии се финансират държавно. Можем да говорим защо ги няма защо ги няма Бенатова, разбира се, господарите на ефира и така нататък. До репликата, разбира се, и на главния прокурор Цацаров. Ще стигнем, госпожо Великова, до темата, кой определя шефовете на радиото. Нека... и ги размества. Явно е, че има нещо вътре, което не е наред. Но вие казахте, че според вас би било формално това, което иска Борисов, да се подпишат собствениците на медии. Според мен е формално, всяка медия и всеки собственик трябва да имат пълната свобода да пишат вътре каквото си искат, стига да нарушават някакви закони. Ако нарушават някакви закони, този, който е бил обиден на клеветен и така нататък, нека ги съди. По актуалните теми. Но ние медийна свобода имаме пълна. Дали ни харесва медийната среда е вече съвсем друга тема, но тя е естетична категория, не е свързана с някакви формални правила, които премиера е нарушил и заради които той трябва да се погрижи. Как да се погрижи премиера за това да стане по-добра медийната среда? Еми той говори за давайте някакви... Давайте жи дружно. Моля ви се. Говори моля за някакви законодателни промени. Не е сериозно. Какви в кое? Еми не знам. Аз за това ви питам. Що ако знаеш, щях да попитам. Защо Нено Димов не беше отстранен, а беше... Да, защо, да отстранен? Защо беше отстранен, например, Петков? Защото съвпаднаха кризата в Перник и неясно какви мотиви за отстраняването на Петков, че не се разбирал с другите министри. Госпожи Петков показва от много време системно несправяне с публичната комуникация на политиките, които провежда, доколкото изобщо ги провежда. И поредният такъв случай около закона за социалната грижа, споровете около това, що е то дете в риск и така нататък, какви разбрахте ли вие, каква е позицията на господин Петков? Знам неговата само, дефиниция за дете в риск. Знам само, че той успя да създаде този закон за социалната грижа. Успя да създаде този проблем. Вие неговата дефиниция за заради това, това ли Деница Сачева днес каза, че е съгласна да бъде отложен така, както заради искаха? Заради това, да, защото не е изкомуникирано. Има напрежение, има около два члена на закона, 31 и 32 тежки спорове с гражданските организации. Има проблем около формулировката за дете в риск. Има притеснение, че държавата, освен да предпазва децата от насилие, ще навлезе и в сферата възпитание, което е работа само на родителите. Така че нека заедно с неправителствените организации да се изчисти този спор и да се върви напред. Между другото, по-миналата седмица при госпожа Ризова, архитект Генчев беше гост заедно с заместник-министър Зорица Русинова и нещо, от което той се оплака, пълната липса на диалог с министерството. Това е работа на министъра.
Има ли ретроградни, идеи? Има ли? Видяхме един плакат. До вечера тръгва влака от Подуене с българските деца. За... Има луди хора, очевидно. И неспособност на политически екип да отговори на тези щурти. Нено Димов отговорен ли е за водната криза сега в Перник? Господин Димов е формален утвърждаващ и полагаш подпис под изготвени от басейновите дирекции искания за водните обеми, които се претендират от местните ВИК дружества. А министерството не контролира ли какво искат те? Басейновите дирекции са тези по места, искат. Да. Той не трябва ли или неговите хора да контролират? И да видят, че един язовир е свършил. Това не е трафопост. Неговите хора, басейновите дирекции би следвало да упражняват контрол. Основната отговорност, нека сме наясно, че е в ВИК. Основната отговорност. Те са стопани на съоръженията, те са тези, които управляват водните обеми. Подписите са негови, господин Харизанов. Аз пак казвам, става въпрос за формално утвърждаване на план за водоползване, който е подаден от инстанции по-долу. Ако сте виждали сутрин каква купчина документи чакат на бюрото на един министър, предполагам, сте наясно, че голяма част от тях се подписват формално и отговорността за тях носят експертите по-долу. А тогава защо беше отстранена госпожа Соколова? Госпожа Соколова е представител на държавата там на място в Перник и ВИК-то, което е към друго министерство, а не в това на господин Димов и е пряко подчинено. Остава впечатлението, че тя е бушон. Това остава като впечатление. Не, я възприемам като бушон, възприемаме като човек, който е пряко отговорен и в някаква степен поема политическа отговорност за случващо се в неговия ресор. Каквато отговорност не поема Нено Димов? Аз пак казвам, че Нено Димов утвърждава чисто формално едни планове за водоползване и между другото това, което той каза и между може би само той и до някъде мисля, че Радан Кънев в един свой фейсбук статус успяха да напипат същината на проблема, а тя е, че условно чиста вода от питейни водоизточници се използва за промишлени нужди. Това е въпрос, който господин Димов повдигна и дано той доведе до законодателни проблеми, тъй като това е основният проблем в Перник. Всички са се накачули един язовир, който по принцип дава условно чиста вода за питейни нужди. Защо министър Захариева не беше с Борисов в Белия дом? Нямам представа, не съм имал възможност да питам. Смущаващо ли е това? Може би по протокола редно беше министър да е там, но аз не съм смутен. А смутен ли сте от това, че министър Караниколов не знае така родът на природен газ, а говори за една газ? Аз съм смутен от министър Караниколов по принцип, по много причини и това е една от малките. Смутен ли сте от това, което направиха Валери Симеонов и Менда Стоянова с поправката за Airbnb? Да, твърдо да. Твърдо да. Според мен трябва да правим точно обратното. Според мен България, имайки доскоро еврокомисар по цифрова икономика и цифрово общество, а сега еврокомисар по иновации, трябва да направи всичко възможно да се превърне в цифровата икономика на Европа и в цифровата столица на Европа. Ние трябва да приемаме като огромен комплимент към нашата икономика, че глобални платформи като Uber, Airbnb, Лифт и много други искат да оперират в България. Booking, трябва да направим всичко възможно те да работят. Добре, тук тогава защо при максимално става облечен режим. Защо става? Нямам представа. Томислав Дончев, си спомня, може би преди 3 години, когато може би започна управлението на това правителство, той каза, няма повече да има закон, който да влезе в Народното събрание без ОВОС. Оценка взес. Да. И въпреки това влиза през задния двор с една поправка на бюджета. Щуротии се правят, между другото... Това лобистка поправка ли, извинявайте? Мотивировката на госпожа Стоянова винаги е била и тя става характерна като политик и между другото много добре си върши работа, да търси пробойни в законите, които дават възможност на недобросъвестни частни бизнесмени да ощетяват фиска. Тя е много добра в това и нейното мислене е така подредено. Тя е така програмирана като политик, което е легитимно. Удря обаче. Безспорно. Проблемът тук е първо, че всеки политик, който е тръгнал срещу интернет, е загубил тази битка и е станал тежко за смях. Интернет не може да бъде регулиран, не може да бъде овладян и не може да бъде поставен под контрол. Държавите, администрациите, включително и частните бизнеси, или ще се настроят към новите реалности и ще почнат да работят с тях, или ще последват съдбата на пощенските марки, телеграмите и вестниците. Какво очаквате от Венецианската комисия? Видяхте ли изслушването на избрания за главен прокурор Иван Гешев в Европарламента? Видях, че една румънска депутатка изчете един подаден въпрос. Не видях някакви, кой знае какви скандали. Видя се, че непоносимостта на било към господин Гешев и на господин Чубанов за пореден път сработи.
те си играят техния театър, господин Гешев си не е само една каза неговите неща. Имаше и от нордическите страни. Други те нордическите страни са силно загрижени. Евродепутатката от нордическите страни е силно загрижена. Те искат тук да вземат и децата, моля, освен Гешев. Да. Норвегия не е член на Европейския съюз. Между аз за това казах нордическите страни. Те искат да вземат и... Така че... Сериозно. Колкото ние тук сме се изпопритеснили кой е главен прокурор на Ирландия, толкова и обратното. Това са смешни неща. По-интересното е... Нека се играе този политически театър. Няма лошо. Това е работа на евродепутатите. Всеки европейски граждан, като ги потърсим, даде въпрос, те да го зададат. Окей. Обаче, Венецианската комисия явно не е доволна от това, което предлага господин министър Кирилов по отношение на... Така, на промените, които трябва да бъдат направени, за да не бъде безотчетен главният прокурор на България, който и да е той. А той не е безотчетен. Така, Венецианската комисия казва друго и Бойко Борисов каза вчера. Аз ще се съгласа с всичко, което дори той вече говори за специален прокурор. Това е фигурата, която се искаше още 2015 година от господата Кънев Иванов и която ние всички възприехме като независим заместник главен прокурор по румънски модел. Който да има правомощие, да не се отчита на главния прокурор, да има правомощие да го разследва. Нека бъде гласува такъв орган. Не забравяйте обаче, че поради начина, по който конструира българската конституция и съдебната ни система, независимият главен прокурор, който да има правомощие да разследва главния прокурор, ще бъде избран от прокурорската колегия в този Висш съдебен съвет сега. Леко се усмихвате, което така, че... говори за недоверието. Което говори за... голям проблем. Голям скептицизъм към ефективността на мярката. Това е голям проблем, господин Хризан. Това е конституционен. Е, добре, де, значи, като празния язовир Студена. Всички вдигат рамена и казват ми празен язовир, конституцията така е, решава и какво и си караме така. Язовир Студена е празен, защото шефа на ВИК-то не е спрял на време промишленото водоподаване, да, както е направено сега. А пък министъра не е забелязал това. Но интересуваме друго. След като главният прокурор Сотир Цацаров каза, че изборът на главен прокурор е в две дни други сгради, а вчера Бойко Борисов каза, че той има най-голяма роля за избирането на Лозан Панов, това притеснително ли е по принцип за системата? Тук отново има две тълкования. Едното е, че това е работата на парламентарните квоти и че в крайна сметка парламентарната демокрация е най-честната и изчистена форма народа да излучи свои представители, които излучвайки свои представители от парламентарни квоти в регулатори, органи за управление и така нататък, да осъществяват демокрацията на своя принципал, на хората, които са ги изпратили там. Тук се сблъскат двете големи концепции. Едната е за по-силно парламентарно представителство, тази на условно нареченото статукво, партиите, които в последните години са избрани да управляват държавата. Другата е на господин Иванов, например, който казваше, комисия, че пак, в съдебната колегия парламентарната квота трябва да е малцинство, за да има съда своята независимост, а в прокурорската трябва да е мнозинство, за да има контрол върху дейността на прокурорите. Има ли проблем според това вас? Е концептуален след тези две изявления на Борисов и на Цацаров? Това искам нещо и друго и да завършваме. Проблем от изявления не знам дали има. Това, което е интересно е, че господин Панов призовава за някакво разследване, а той може много честно да каже защо се кандидатира. Той тръгна да си оттегля кандидатурата, след като някаква кола го бутна. После отново се кандидатира. Той може да излезе и да каже кой го подкрепя от тогава. Той казва, разследвайте. Кого да разследват? Те разследват, ще отидат, че питат пак него. Още една минута. Играе се много евтин политически цирк там и си мисля, че колкото по-бързо се приключи това чисто политическо противопоставяне и се мине по същество и всеки започне да си върши работа, толкова по-добре ще за всички. И трябва да бъдат направени промените, които се искат от Европейския съд за правата на човека. Съгласен съм, трябва. Тази размяна на реплики в една минута между Йордан Цонев и Томислав Дончев. Йордан Цонев казва, вие ГЕРБ управляващите не може да направите реформи, а Томислав Дончев му отговаря, пък вие нищо не може да предложите, обобщавам грубо. Какво означава това? Има ли напрежение? Подготвя ли се смяна в управляващата коалиция? Това не зависи от Движението за права и свободи, камо ли пък от господин Цонев. Нека сме наясно. Доколко управлението е способно да прави реформи, аз също съм по-реформаторски настроен като човек, но в крайна сметка виждате, че първо ГЕРБ не е спечелила изборите с заявка да прави реформи. Обединени патриоти не са спечелили своята парламентарна подкрепа с заявка да правят реформи. Между другото, нито една от петте партии, която в момента е в парламента, не е спечелила своята подкрепа и доверието на избирателите с заявката да правят реформи. Добре ли или лошо? Това ме дразни. Според мен не е добре, но си мисля, че единственият път за реформи е всъщност
държавата да ограничи своето присъствие във всички видове сфери. Частният бизнес се справи изключително добре и няма нужда да бъде реформиран. Днес, между другото, интернет общността декорира, че България привлаква рекордни инвестиции в тек сектора. Там, където няма регулации, нещата върват. Много благодаря, Георги Харизанов.